Към нас се присъединява главният редактор на InvestorBG Бойчо Попов. Бойо, здравей! Здравей, Роси! Започваме с една от водещите новини в света на технологиите, именно, че рекламният директор на NBC Universal Линда Якарино поема Twitter. Разкажи ни повече. Да, точно така. Всъщност официално все още нямаме информация, че наистина тя ще бъде новият ръководител на Twitter. Това, което официално знаем е, че Илон Мъск, сегашният главен изпълнителен директор, но също така и мажоритарен собственик на социалната мрежа, е намерил наследничка, т.е. от женски пол, която ще поеме поста след около 6 седмици. Това само съобщи в твит Мъск, без да съобщава за име, но заяви, че иска в бъдеще да се грижи за по-специализирани бизнес области, като продуктите и софтуер, като ще поеме позицията на главен технологичен директор. Само че, разбира се, има медийни публикации, по-специално на обичайно добре информирания The Wall Street Journal, за това, че новата жена начало на компанията ще бъде именно Линда Якарино. Тя по-настоящем отговаря за глобалния рекламен бизнес на американския медиен гигант NBC Universal. И според медията е водила преговори да поеме поста на главен изпълнителен директор. Тя работи в NBC повече от десетилетие, застъпник в индустрията за намиране на по-добри начини за измерване на ефективността на рекламата. А като ръководител на рекламните продажби на NBC, тя има и ключова роля за стартирането на поддържаната от реклами стриминг услуга Peacock на компанията. Анонсът на Мъск пък беше направен няколко дни преди едно от най-големите събития за годината на NBC Universal, всъщност и за всяка една голяма медийна компания в Съединените щати, годишното събитие за рекламодатели. Специално на NBC, то е известно под името Upfront и е насрочено за понеделник в Нью-Йорк. Иначе, след като Мъск пое Twitter през миналата година, много рекламодатели спряха разходите си заради опасения, че той може да отслаби модерирането на съдържанието или пък да породи несигурност около посоката на компанията под новото ръководство. Някои компании, някои фирми казват, че са възобновили разходите си за Twitter, но други твърдят, че са запазили паузата си. При всички положения Якарино, ако наистина тя поеме компанията, ще бъде изправена пред сериозни предизвикателства, включително да привлече обратно рекламодателите, които обикновено осигуряват по-голямата част от приходите на Twitter. През 2021 година, това е годината преди Мъск да свали Twitter от борсата, рекламите са съставлявали почти 90% от общите приходи на компанията. А през декември приходите и коригираната печалба на Twitter спаднаха с 40% на годишна база. Все пак през април пък Мъск заяви, че Twitter може да има положителен паричен поток още през това тримесечие. От 100-те най-големи рекламодатели в Twitter преди Мъск да купи компанията, 37 не са похарчили нищо за реклама в Twitter през първото тримесечие на тази година. Това пък показва данни на фирмата за пазарни анализи Sensor Tower. Други 24 марки пък са намалили средните си разходи с 80 или повече процента, което наистина е доста голям процент. Малко повече за Якарино. Тя контролира годишни приходи от реклама в размер на около 13 милиарда долара. Известна е с тесните си отношения с търговците и рекламните агенции. Има репутацията на много твърда преговаряща тактика. А купувачите на медийно съдържание я описват като кадифения чук. Едва преди месец пък тя проведе интервю на сцената с Мъск по време на конференция в Майами Бич, по време на което интервю го попита за визията му за Twitter и го притисна за собствените му понякога противоречиви твитове, но като цяло направи впечатление, че е доста позитивно настроена към него. Може би тогава вече да са били в някакви отношения на преговори, но при всички положения те са в много деликатен момент и за телевизията, защото медийната компания, както казах, заедно с конкуренти като ABC на Walt Disney, като Fox и Warner Brothers, Discovery на Warner Brothers, ще направят годишните си презентации на медиите на деню през следващата седмица, когато започва сезонът на продажбата на телевизионни реклами. Бойо, много ти благодаря за този коментар, който направи за нас. Нашите зрители могат да прочитат на сайта InvestorBG и кой избраха акционерите на SAP да наследи основателят Платнер.